Вие гледате Комбина. Вицовете за Веселин Маринов сигурно вече са повече от тези и за Чък Норис. Тази седмица изпълнителят на горчиво вино успя да напълни зала Рен Армет. Краси Боев пък се сръга с екзалтираните фенове и успя да се промъкне зад кулисите на концерта. Кой плати билетите на пенсионерите от Казанлък? Вижте. Тук има 12 100 места, 12 100 човека са продадени, ще бъдат тук. Това е всенародна любов, нали? Да. Да дойдете чак от Казанлък. Да. Колко време пътувахте? 3 часа. 3 часа. Да. И после? А после? Пенсионерски клубови сме. Ни сме клуб Бели Рози. А пари откъде за билети? Ами общината. Пенсионери? Общината ни услужи. Общината спонсорира? Да. Безплатно се возим. Всички? Да. Браво. Живото доказателство, че Веско Маринов не е любим само на възрастните над 50-60 години. Разбира се. Това е мит и тези иронии, и тези вицови, всички, които ги има за него. Просто моите хора се замислят малко да заповядат, като мери моята приятелка на негов концерт. Откъде идвате вие? Ние сме точно от Велико Търново. Идваме, цял ден пътувахме, хапнахме и сме тук вече заредени да пеем и да бляскаме. Това е сериозно зимно пътуване в тия условия. Да. Всяка година сме. Всеки декември той принцип ги прави заедно на НДК. Коледни концерти са му прекрасни. Винаги сме с коледния дух и му пеем песници. Знаем ги на Исус. Моля, покажи го това повър, защото той е велик повър. И само Манчестър Юнайтед и Веско Маринов, това е. Тоест, ти как се казваш? Аз съм Диан Златанов. Диане, ти си фен на Манчестър Юнайтед и на Веско Маринов. И на Веско Маринов, да. Това е Мария и аз тук що избрах за красивото лице на концерта на Веско Маринов. Здравей, Мария. Здравейте. На колко си години? На 18. На 18 години си фенка на Веселин Маринов и пътува специално от Стара Загора. Да. И как му стана фен? Като бях малка, майка ми слушаше много песни на Веселин Маринов и така. Това е една реализирана мечта. Това е нещо, което само съм мечтал. Тук ще има няколко фен-клуба, например, които се подготвят цяла година за този концерт. Те са си взимали на другия ден в ресторанти някъде из София, резервирали са си место, отпразнуват заедно този концерт. Ние сме присъствали на абсолютно всеки един концерт на Веско тази година. Абсолютно на всеки. Да, в Поморие, Несебър, Варна. Къде сте, с какво се занимават? От Варна сме, всеки се занимава с различно нещо. Студенти. Как се обединихте това нещо? Ами не, ние сме си приятели, нали, компания по принцип и се оказа, че имаме общ интерес, общо влечение, така се каже. И пътувате навсякъде с него? Да, започваме навсякъде. Когато ни позволява свободното време, нали? А как се запалихте по музиката на Веско Маринов? Съвсем случайно, в смисъл, много от няколко човека от нас също се занимават с музика и случайно стана така, че харесваме него. И даже имаше някакви хора си помислиха, че Веско ни плаща, за да ходим по концертите ми, което на практика не е вярно, ни си плаща, не си възстали. Да, имаме си билети също. И тия фанелки вие си ги правили? Да, ние си ги правихме. Има и гърба. Има си и гръб. И аз се обърни да изглежда. След тежки избори сте дошли малко за музика за душата. Сега вечерта вече ще се освободя от политиката. Иначе моето семейство и приятелите, с които сме тук днес на концерта, не говорим за политика, а очакваме да се насладим на прекрасния концерт. Двайсет и три концерта има в зала 1 на НДК, един в зала 3. Преди това имам 3 концерта в операта, един в зала България. Аз вече имам смелостта да кажа, че ми е времето да направя концерта тук. И не мога да кажа, че това е подходящата зала. Тя не е за концерти. Тук е много трудно за озвучаване, много трудно за гледане, но тук е емблематично място. Тук е една декларация на един изпълнител, че той е вече част от шоу-бизнеса в България, че с него трябва да се съобразяват изпълнителите и хората от нашия бранш. Аз никога не съм правил нещо, за да мисля финансово. Аз никога нямам пари. Моите пари всеки път на края на месеца, счетоводителката казва, ще стигнат, може би.
Сериозно ли го говориш това? Съм сериозно. Кълна са в най-близките си хора. Аз нямам пари. Никой няма да забравя за една песен на отивахме във Врачанските скали на Врацата и най-дългия кран, който успях да намеря. Качихме го на повече от 15 метра. Естествено, те го вързаха с въжете, дърпаха го нагоре. Когато Веско се качи горе, само каза Люси! Чу се! Люси! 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 Така аз отвръщам. Да, Веско! Ко? Веско! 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 И той каза, да ти, смисъл не е нещо за майка ми, каза, не мога да сетя какво беше, айката, айката, айката и така нататък. Какво слушах тия 35 години, за да напълни сега зала, най-голямата зала в България? Първите 12 години бяха едни години, в които едва дори съм намразявал музиката като такава. А това са 12 години, не са една-две. Неоценяване, удари, безкрайно тъжни нощи на самота. Това е моята дъщеря. Взела съм ти само 35 рози, защото колкото и да бях взела, нямаше да мога да изразят огромната ми любов и възхищение към теб. Аз съм най-големият му фен. Винаги преди концерта, по традиция му пише така едно дълго пожелание за успех. Това е от мен. Близки ли се с него? Много, да. Смея да твърда, че ми е, може би, най-добрият приятел. Няма нещо, което да се притеснявам да споделя с него. Той купува ли ти много неща? Ти глезеното момиче на татко ли си? Искам ми се да кажа, че не съм, но ще излъжа. Ужасно много ме обича и наистина той човек много на жестовете и изненадите. Винаги намира начин да ме изненада, винаги носи подаръци, когато се прибира от някъде, с повод и без повод. Вероятно, ти си една от новите попълнения на някои от музикалните фирми, защото няма как да не си го наследила. За съжаление, не съм. Какво се занимаваш? Той никога не е искал да бъда, да се занимавам с музика. С какво се занимаваш? Юрисконсулт съм. Къде? В РВД. Виж, бутахте натам, татко ли те уреди? Да речем, че ми е съдействал. Сега от позицията на човек, който е продал 12 500 места, искаш ли да кажеш нещо на хората, които през всички тия години са се шегували с теб или дори са те мразили? Има ли такива хора? Ох! Ама ако няма, то няма да е добре. Значи, по интернет, телевизии, където и да се обърнеш, излъчват десетки стилове. Милиони певци, които са конкуренти на ухото на слушателя. И как да ми обичат всички? Да не говорим, че в радио моя песен не звучи вече от 15 години. Има ли жена до тебе, защото аз четах страшно много неща по този въпрос. Кажи ти какво се случва наистина. Имам едно момиче, което много харесвам. Да. Съвсем скоро ще го видите по улицата с мен.